Здравейте, приятели! Отново се намираме пред зала Ефе на хотел Маринела. Това е третата вечер от София Fashion Week есен-зима 2017 година. Ако ви е интересно, гледайте. Отново имаме комплимент от Корсет, този прекрасен коктейл. София Fashion Week есен-зима 2017 започва с ексклузивни марки и дизайнери. Стартираме с уникалното шоу на световните коафьори със специалното съдействие на Кристиан Фрома. Пожелавам ви приятно гледане! Into the building. Това беше новата колекция на Papa Kids Store.
аплодисменти! Това беше новата колекция на Мина Ноздал! Вашите аплодисменти! Това беше новата колекция на дизайнера Олесия Малинская. Това беше новата колекция на картучи с дизайнер Осман Узул. Вашите аплодисменти! Това беше новата колекция на Валерия Карло! Ma
Вашите аплодисменти за Фита и новата колекция на 29 Desire. Това беше новата колекция на Insiders. Вашите аплодисменти! Това беше новата колекция на Гента Небихи. Дами и господа! Това беше третата вечер на София Fashion Week Есен-Зима 2017.